Стационарното скеле е предназначено за безопасна работа на височина. Независимо дали сте бояджия, зидар или монтьор и дали работите на строително скеле, индустриално скеле или скеле при инфраструктурни проекти, за стационарните скелета навсякъде важат едни и същи основни правила. Качвайте се на скелето само след като то е било освободено за ползване. Проверете това на картата на скелето или попитайте вашия ръководител или отговорника за надзор на скелето. Ако скелето е освободено за ползване, можете да приемете, че всичко е наред. Но това е само моментна снимка, затова винаги сами следете за отклонения. Най-важните рискове са падане от височина и удар от падащи предмети. Осъзнайте, че рисковете могат да се различават според обекта. Винаги правете LMRA – анализ на риска в последната минута. С други думи, огледайте се добре дали не виждате нещо, което не е безопасно. Започнете работа едва когато рисковете за всички са под достатъчен контрол. Скелето трябва да стои право и стабилно, да бъде укрепено и да е на максимум 15 см от фасадата. Само при строги условия това разстояние може временно да бъде по-голямо. Следете също дали рисковете от околната среда са овладени и дали няма опасност за околните. Информирайте се колко тежест е разрешена на скелето и как трябва да бъде разпределена тя. Внимавайте за електрически рискове в близост. Специалист определя дали скелето трябва да бъде заземено. Използвайте само определените за целта входове и поддържайте подходите и проходите свободни от препятствия. Оставете скелето такова, каквото е, и не премахвайте нищо. Само упълномощени лица имат право да извършват промени. Предотвратете падане, като оставате винаги в рамките на парапета. Не използвайте стълба върху скеле. Не достигате ли нещо добре, виждате ли рискове или се съмнявате за нещо друго, обсъдете го с ръководителя. Той решава какво трябва да се направи. Предотвратете падането на материали или инструменти надолу. Използвайте помощни средства за безопасно съхранение и транспортиране на материали и инструменти. Подреденото работно място, наличието на долна предпазна плоскост, защитни мрежи и уплътнения също намаляват шанса материал или инструмент да падне надолу. Не трябва да се работи един над друг или един под друг. Обсъдете го, ако има опасност това да се случи. Следете времето. Екстремните метеорологични условия могат да разхлабят части от скелето и да направят скелето хлъзгаво или нестабилно. Има ли прогноза за такива условия? Тогава попитайте вашия ръководител какво трябва да направите. С приложение за времето можете да следите метеорологичната обстановка. Ако тези условия, например буря, гръмотевици, сняг, градушка или поледица са започнали, напуснете скелето възможно най-бързо. При гръмотевична буря не се криете под скелето. След екстремни метеорологични условия можете да се качите отново на скелето, едва след като то бъде инспектирано, поправено при нужда и отново освободено за ползване. Осъзнайте, че UV радиацията от слънцето може да причини рак на кожата. Работете за предпочитане на сянка, носете покриващо тялото облекло и мажете откритата кожа на всеки 2 часа. Пийте достатъчно вода при горещина. При работа върху или около стационарно скеле предварително са обмислени всички възможни рискове и мерки за контрол. Скелето се инспектира редовно. Въпреки това, винаги могат да възникнат нови рискове. Бъдете наясно с това. Дръжте очите и ушите си отворени и обсъждайте рисковите ситуации. Вие имате важна роля за безопасната работа на скелето.